Honda F4 99 година. Много удобен, много демаражен мотор. Може да се кара спортно, може и като турист. Даже си има багажник, куфър, всички екстри. Ходил съм по морето с него. Много прощава грешките. И на мен много ми е прощавал. Не знам какво ще се види от клипа. Чисто нова верига. DAD, златната серия и пиньоните. Чисто нови накладки. Предни и задни. Краш тапи за всеки случай. Таблото как изглежда. След малко ще го запалиме. Има централна стойка, от тази страна много не се вижда. Много удобна, като трябва да си напръскаш веригата и да я почистиш. Това му е най-новата придобивка. Вади страхотен, плътен звук. Същевременно мощен. Номера е така по-добре заради някои колеги, фуражки. Да го запалиме. Малко газ. И слънцето се скрива. Има лето осветление. С него ще го снимам по-натъмно, да се види добре.